Бюджетът, който беше представен от управляващата коалиция, прилича много на бюджета на Асен Василев, който беше предлаган от 2021 година насам. Тоест, ние харчим пари заради самото харчене. Тоест, това, от което се оплакваме всички, покачването на цените не се дължи на еврото, а на разхлабената икономическа и бюджетна политика през последните 5 години. И аз съм много обнадежден от посланията, които чухме и на протеста, и преди това. Това показва, че в България също има много десни избиратели. Какво имам предвид? Хора, които са против разширяването на обхвата на държавата в икономически и политически план, защото по-голяма държава значи по-голям политически феодализъм. Повече хора на държавна издръжка, които са зависими и гласуват така, както вие искате да гласуват. Повече държава значи по-голяма корупция, защото корупцията идва от държавните разходи и от държавните фирми, тя не идва от космоса. За съжаление, ГЕРБ не го разбраха, не го чуха, въпреки че се маскират като дясна партия. И резултатът е на лице. Само, че вие казвате, ГЕРБ не го чуха и не го разбраха, а пък без към банките, това е бюджета на Асен Василев. Тоест, вие вървите към това, че трябва някой трети да го пише този бюджет. Разбира се, че е по-добре да се приеме един разумен бюджет, който залага нова икономическа логика. Трябва ясно да се заяви каква е нашата цел като общество. Нашата цел е повече богатство и повече да се свобода, бездремен икономически растеж, който може да дойде само от частния сектор, а не от по-голямата държава. По-голямата държава значи точно обратното.